И здравейте хора на YouTube Center, и днес ще имаме малко Garry's Mod, но преди да започна с това игра Garry's Mod, искам да съобща за канала ми, че Killer Димитър вече ми е новия канал. Стария беше Killer Димитър TV, защото не можах да качвам клипове 20 минути и затова се места в този канал. Това CSGO не му обръщайте внимание. Аз имам предвид, написал съм CSGO, защото най-много CSGO ще играя в канала ми. Най-много ще снимам на нея. Ще снимам и не само на нея, ще снимам на разнообразно игри. Ще снимам на Five Nights at Freddy's, League of Legends, Five Nights at Freddy's 2, CSGO, да, това вече го казах. И CS06 маничко. Но мисля, че ако искате поредица на Garry's Mod, кажете, мога да направя сървър на Garry's Mod. Може да играем заедно на футбол. Например, е с такива Gravity Gun. Взимаме, правим си някакви врати и с такива стреляме такива топки и почваме да играем на футбол, нещо такова. Ще направя скоро време сървър на Minecraft и Garry's Mod. Опа. Може да играем на Саймън Каза. Нещо като Саймън Каза може да играем. Може да... такива игри може да играем. Всякакви игри. Ще правя всичко. Но до тогава аз мисля да правя нещо друго. Но за сега това няма да играя Garry's Mod. Само ще има маничко на нея. Добре. Това никога не съм пробвал, това оръжие баяко на Garry's Mod. Опа. Имам даже кола. Гледайте, сега ще правя дрифтове на кавички. Може да правим състезания с коли. Ама не на такива мапове, разбира се. Ето. Малко ще поиграя на Garry's Mod, маничко, но после ще спирам клипа. Искам това да е първи ми клип в канала ми. Не, абонирайте се. Абонирайте се, всичко, само ще... ако искате, ще се забавляваме докато снимаме. Опа. Връм. Може да правим такива писти. Състезания. Може да играем и на криеница. И ако ще правим криеница, ще обяснявам правилата и в клиповете ще бъде IP в описанието, ако правим криеница.
Това беше от мен. Опа, извинете, звънът ми по скайпа. Това беше от мен, дами и господа. Чао!